Здравейте и добре дошли в Лаборатория Етер. В този епизод от новата серия Магията на радиото ще се запознаем накратко с някои от теоретичните основи и структурата на суперхетеродинния приемник, след което ще разгледаме схемата на българския лампов радиоприемник Комсомолец. Комсомолец е един от най-масовите малки бакелитни приемници, произвеждани в радиозавод Ворошилов в София. Приемника има както мрежов, така и батериен вариант, като мрежовия се произвежда от 1960 година, а батерийния се пуска в производство през следващата 1961. Интересен факт е, че въпреки сходната схемотехника, батерийният вариант е от по-висок трети клас, с лампи серия D90. Въпреки ниския си четвърти клас, приемника има не само добра чувствителност, но и задоволително звучене, поради използвания относително голям елиптичен говорител. В схемното решение са използвани 4 лампи от серия U80, като 3 от тях имат комбинирана функция. Заедно с вас ще проследиме пътя на сигнала от антената до говорителя, за да разберем какво означават всички тези характеристики и как работи суперхетеродинната схема на радиоприемане. Нека започнем това пътешествие, като накратко обясним какво представляват сигналите, които нашата антена улавя, какво наричаме AM или амплитудна модулация. Най-старият метод за предаване на реч и музика на големи разстояния без проводници е патентован от Реджиналд Фесенден в далечната 1909 година. Още през 1906 той успява да генерира високочестотен сигнал с достатъчно голяма мощност, който да излъчи с помощта на значителна по размер антенна система и който бива прият успешно на стотици километри. До тогава всички предаватели били искрови и генерирали ток в антената с помощта на електродъгов разряд. Те били мощни, но излъчвали силни сигнали в твърде широк честотен обхват и нямало техническа възможност за наслагване на информация върху сигнала, освен чрез накъсването му с телеграфен ключ. Фесенден работил над 10 години по създаването на хармоничен източник, който да даде чист синусоидален сигнал с една единствена честота. Той бил убеден, че това е пътя към реализация на дотогава невъзможното на пръв поглед предаване на реч и музика чрез радио. На 24 декември 1906 година, навръх Коледа, той провежда опит с електромеханичен генератор или алтернатор, успявайки да генерира и излъчи сигнал на честота 75 кГц, който пренася до широк кръг слушатели кратка празнична програма, включваща грамофонен запис на Он Брамай Фу от Георг Хендел и живо изпълнение на Свята нощ от Адолф Адам на цигулка от самия Фесенден. Предаването, първо по рода си, е прието успешно от десетки слушатели, като най-далечният се намирал на цели 1300 км на юг в западните Индии. Начина за наслагване на звук върху радиосигнал, който той патентова, наричаме амплитудна модулация. Амплитуда на един хармоничен или повтарящ се циклично във времето сигнал наричаме неговото ниво във всеки един момент от времето. Подобни сигнали, следващи синусовата функция, периодично и плавно изменят своята амплитуда от 0 през положителен максимум, отново до 0, през отрицателен максимум и пак до 0. Времето за един пълен цикъл наричаме период T, а броя периоди за време една секунда наричаме честота, измервана в херци. Ако, например, имаме сигнал, който извършва за секунда 1000 такива трептения, казваме, че той е с честота 1000 Хц или 1 кГц. Звуците, които може да приеме средното човешко ухо, имат честоти от около 20 Хц до към 20 кГц или 20 000 периода в секунда. Ултразвуковия обхват, в който комуникират и навигират животни като делфините и прилепите, се простира до към 60 кГц. При сигнали над 70-100 кГц навлизаме в света на радиовълните. Дългите вълни се простират от около 100 кГц до към 500 кГц. Средните вълни обхващат от
500 кГц до към 2 МГц или цели 2 милиона периода в секунда. Късите вълни се простират отвъд средните до към 60 МГц. Над тях следват ултракъсите, носещи ни познатите УКВ радиосигнали, GSM мрежите, безжичния интернет, радара и много други. Постижението на Фесенден се състои в откриване на метод за изменение на амплитудата на високочастотния сигнал в такт с нискочастотния звуков сигнал от микрофона и грамофона, в резултат на което получаваме амплитудна модулация на тока в антената и на излъчената в ефира енергия, използвайки радиосигнала като транспортно средство за полезна информация. Осцилограмите, които виждате тук, тук и тук, представляват амплитудата на сигнала спрямо времето, а инструмента, който използваме, за да ги видим, наричаме осцилоскоп. Ако искаме да разкрием честотното съдържание на един сигнал, трябва да представим неговата амплитуда спрямо честотата. Такова представяне наричаме спектрограма, която виждаме тук, а инструмента наричаме спектрален анализатор. Смесването на двата източника, звуковия сигнал и високочастотната съставяща, ни дава комплексен сигнал. Тук можем да видим пример за спектър на амплитудно модулиран с единичен звуков тон високочастотен сигнал. Ако, например, нашата носеща е с честота 100 кГц, а звуковия тон, с който сме модулирали е с честота 1 кГц, честотите на двата ни странични сигнала ще бъдат съответно 101 кГц и 99 кГц, или с други думи, сбора и разликата от честотите на носещата и тона. Както може да забележите, честотната лента, която заема нашия амплитудно модулиран сигнал, е 2 кГц, или двойно по-голяма от честотата на звуковия сигнал, който сме използвали. Стандартната максимална звукова честота за Европа при средните вълни е 4,5 кГц, или 4500 Хц. От това ограничение следва максималната честотна лента, която трябва да заеме сигнала в ефира – 9 кГц или 9000 Хц. На тези две осцилограми може да видите реално заснети сигнали. Горе виждате звуковия тон, а долу резултата от процеса на модулация, изменящия се в ритъма на звука високочастотен сигнал. А тук разликата между честотите на носещата и тона е по-малка и можем да видим и двете съставни ясно. А най-долу виждате заснет сигнал от любителска радиопредавателна станция. Някои от вас може би веднага забелязаха прекъсванията тук и тук. Те се появяват при премодулиране в отрицателна посока. Звуковия сигнал до такава степен намалява амплитудата на високочастотната носеща, че я прекъсва. Такива прекъсвания довеждат до силни изкривявания в приемниците и до увеличаване на загубите в предавателите, поради което трябва да бъдат избягвани на всяка цена. В практиката един добре настроен предавател, модулиран от грижливо регулиран източник на звукова програма, никога не изгубва напълно носещата. И докато модулация в положителна посока е желателно да достигне до 100% или удвояване на силата на сигнала, то в отрицателна посока винаги на място е механизъм, който да ограничи модулацията до минус 95%, запазвайки качеството високо, а загубите ниски. Това представляват сигналите, които можем да приемем с нашия приемник. Разбира се, има и други видове модулации, цифрови и аналогови, които няма да разглеждаме сега. Те са се появили на един по-късен етап в развитието на радиотехниката. За съжаление, ефира е пълен с радиосигнали. Някои са слаби, други силни, някои отдалечени един от друг по честота, други почти един върху друг. За да можем да извлечем звука от този от тях, който ни интересува, трябва първо да ги уловим. Отделим от останалите, усилим и обработим. Улавяме ги с помощта на антена, а отделянето на една единствена станция, чието вълни пресичат проводника на антената ни, извършваме с помощта на вериги с реактивни компоненти. Какво прави тези компоненти специални? Да вземем за пример един обикновен електрически котлон. Неговия нагревател представлява активно съпротивление. Това означава, че когато го включим в контакта и приложим върху него напрежението на електрическата мрежа, през нагревателя започва да протича ток.
Аналогия имаме и с водния еквивалент. Налягането на водата във водопроводната мрежа е напрежението, а силата на струята или дебита на водата от чешмата е тока. Подобно на триенето от ударите между потока от електрони и металната решетка, изграждаща нагревателния проводник, се отделя топлина. Електрическата енергия се преобразува в топлинна и оттам с малко умения в вкусна вечеря. От тук можем да си направим извода, че в активното съпротивление тока и напрежението се изменят едновременно. Ако повишим напрежението, тока нараства с него. Ако намалим напрежението, тока намалява пропорционално. Или с други думи, тока и напрежението са в фаза един с друг. Капацитетите и индуктивностите от друга страна притежават реактивно съпротивление или импеданс, т.е. те се противопоставят, реагират на изменението на енергията, преминаваща през тях или съдържаща се в тях. Когато приложим напрежение между краищата на един индуктор, с протичането на тока през него се образува магнитно поле и индуктора се превръща в електромагнит. Тук ставаме свидетели на явлението индукция, когато движещи се електрически заряди създават магнитно поле. Това поле се разширява с нарастването на тока през проводника, но тогава се случва нещо на пръв поглед необяснимо. Индуктора, подобно на едно тежко махало или голямо тромаво водно колело, започва да се съпротивлява на изменението на тока през него. Както е необходимо време и много енергия да бъде развъртяно едно водно колело, необходимо е време това изменение да се случи в индуктора и тока започва неотменно да изостава от създалото го напрежение. Докато разменя си, магнитното поле пресича навивките на същата тази намотка, която го е създала, задвижвайки електроните в нея, но по законите на физиката в обратна посока. Появява се процес, наречен самоиндукция, и заедно с него напрежение обратно по знак, противопоставящо се на нашия външен източник на енергия. Отнема време да бъде преодоляно това опърничево поведение и тока през индуктора да нарасне. За това време неговата стойност изостава по фаза спрямо напрежението. Кондензатора от друга страна се държи също така инатливо, но по точно обратния начин. Можете да го сравните с един голям резервоар, който се опитвате да напълните бързо. Ако дебита на водата е голям, успявате да го напълните. Ако е малък, пълненето му отнема доста време. Не е възможно да напълните резервоара за безкрайно малко време, защото това би означавало, че разполагате с безкрайно голям дебит на водата. По същия начин, както не е възможно да измените със скок тока през бобината, така и не е възможно да измените със скок напрежението върху кондензатора. Винаги ще е нужно време, в което течащия ток да натрупа или отнеме заряд в елемента. По тази причина в този случай тока изпреварва напрежението. Свойството на индуктора да се съпротивлява на изменението на тока през себе си наричаме индуктивност, която изразяваме с мерната единица Хенри. Свойството на кондензатора да се противопоставя на изменението на напрежението върху себе си пък наричаме капацитет, който изразяваме с мерната единица фарад. И докато активното съпротивление е линейно, обвързано с напрежението върху себе си и тока, който го предизвиква в закона на Ом, то индуктивното и капацитивното съпротивление, или импеданс, са не само в нелинейна зависимост, но и в нея участва честотата, което ги прави реактивни, чиято реактивност е честотно зависима. В това се състои тяхната специалност. Единици като Фарад и Хенри представляват доста големи стойности и въпреки, че се срещат на практика, в радиотехниката най-често ползваме техни кратни, като милихенри, микрохенри, микрофаради, нанофаради и пикофаради. Магията на радиото се ражда, когато свържем към една бобина един кондензатор. Тази простичка верига има едно чудно свойство, което прави пеещата кутия възможна. Да предположим, че започваме нашите наблюдения при зареден с дадения поляритет кондензатор. В този момент от времето ток не тече
и сред навивките на бобината няма магнитно поле. С напредване на времето, кондензатора започва да се разрежда през бобината, а протичащия ток създава разширяващо се магнитно поле. Скоростта на този процес е ограничена от вече познатото ни индуктивно съпротивление на бобината. Когато заряда на кондензатора спадне до нула, напрежението изчезва и ток спира да протича във веригата. В този момент цялата енергия е натрупана в магнитното поле на бобината. Но след изчерпване на заряда на кондензатора няма какво да поддържа магнитното поле и то започва да се свива. Пресичайки навивките на бобината, по силата на принципа за самоиндукцията, той индуктира напрежение с обратен знак на създалото го, предизвиквайки протичане на ток в обратна посока, който започва да презарежда кондензатора, но вече с обратен поляритет на първоначалния. В момента, в който полето се свие изцяло и престане да съществува, тока във веригата пада до нула и цялата енергия е съхранена в кондензатора. Не е трудно да предположим какво следва. Подобно на камертон, който удряме в ръба на масата, енергията в трептящия кръг се преобразува непрестанно от магнитна в електрическа. Ако можехме да изградиме тази верига от абсолютно идеални компоненти, които нямат никакви електрически загуби, бихме получили перпетум мобиле. Едно вечно кланящо се на електричните стихии махало. В реалния живот, разбира се, проводника, от който е навита бобината, има омическо съпротивление. Кондензатора ни има оттечка и трептенията в нашия кръг бавно ще затихнат. Но не това е важно. Винаги можем да внесем енергия отвън и да поддържаме трептенето живо. Това, което е важно, е какво определя честотата на трептенето, неговата скорост на повторение. Ако следваме логиката, колкото по-бързо се изменят тока и напрежението във веригата, толкова с по-висок тон ще трепти тя. Следователно, при по-големи индуктивност и капацитет, честотата на трептене ще е по-ниска, защото е нужно повече време, за да завършат процесите на формиране на магнитното поле и на презареждане на кондензатора. Обратно, при малки капацитет и индуктивност, собствената резонансна честота на кръга ще бъде по-висока. Нека сега свържем към нашата верига още един компонент – източник на енергия. Нека подберем неговата честота, така че да отговаря на собствената честота на трептене на кръга. Какво ще се случи според вас? Малките загуби, които постоянно отнемат от енергията на нашия камертон, ще бъдат компенсирани успешно и нашия трептящ кръг ще влезе в състояние на постоянен резонанс. И точно в това състояние е скрита тайната на радиото. Целият поток на енергия се затваря вътре в кръга. Тока между кондензатора и бобината става в пъти по-голям, понякога стотици, от тока, който кръга консумира от нашия помощен източник отвън. Този ток вече е изключително малък, само колкото да компенсира загубите. Как изглежда това отвън, от гледна точка на нашия източник? По закона на Ом, съпротивлението на една електрическа верига е равно на напрежението върху нея, разделено на тока през нея. И когато тока, който тече, клони към нула, тогава съпротивлението клони към безкрайност. Т.е. когато нашия кръг е в резонанс, той не провежда през себе си. Ако започнем да изменяме честотата на нашия източник, трептящия кръг бързо започва да поглъща енергия и неговото съпротивление започва да пада. Т.е. той представлява едно честотно зависимо съпротивление. И точно от такова имаме нужда, за да създадем радиоприемник, способен да отдели един единствен сигнал от хилядите в ефира. Или казано по-просто и ясно, да изберем коя станция да слушаме. Ако заместим нашия помощен източник с антена, ще подадем към трептящия кръг безброй сигнали с различни честоти. И само един от тях, трептящ с резонансната честота на кръга, ще се отдели върху него. Енергията на останалите ще бъде проведена с минимална загуба към Земя. Несъмнено, искаме да можем да избираме какво да слушаме. И за да постигнем това, трябва да можем да изменяме резонансната честота на нашия кръг. И тъй като изменението на индуктивността на бобината е неудобно, въпреки че при някои частни случаи е за предпочитане, за орган на настройката на нашия приемник използваме кондензатор с променлив капацитет. Колкото повече загубите в елементите, които сме изградили нашия кръг, са по-малки,
т.е. качественият им фактор е по-висок, толкова по-остър и силен резонанс имаме. По-високо напрежение върху кръга и по-високо съпротивление за желания от нас сигнал. Ако изменяйки честотата запишем стойностите на това напрежение и в последствие ги представиме в такъв графичен вид, ще получим тъй наречената резонансна крива. Колкото по-тясна е тя, толкова по-избирателен е нашия механизъм за настройка, толкова по-добре отделя близко разположените станции една от друга. Но ако направим качествения фактор твърде висок, няма да успеем да пропуснем цялата честотна лента на желаната станция и качеството на звучене ще пострада. В практиката се намира баланс между избирателността и качеството на звука, който позволява да получим най-доброто от двата свята. Имаме си антена, имаме си и кръг, който сме настроили на честотата на любимата си станция. И сега какво следва? От една страна, напрежението на сигнала върху кръга е изключително ниско и не можем нито да го обработим, нито да задвижим говорителя с него. От друга страна, нашия трептящ кръг е много чувствителен по отношение на това, което ще свържем към него. Ако отнемем твърде много енергия, т.е. ако натоварим кръга с верига, чието съпротивление е ниско, ще въведем толкова големи загуби, че нашия източник няма да може да компенсира и ще сплескаме резонансната крива, ще влошим селективността, ще разстроим кръга и като цяло ще провалим всичко. Имаме нужда от усилвател, с който да усилим изтощение от дългия път сигнал и който да притежава високо входно съпротивление, за да не товари нашия безценен кръг. Практиката е дала значителен брой решения и на бял свят са се появили линейните приемници. На тази примерна опростена схема можем да видим основните градивни блокове на нашия приемник. 3 последователни усилвателни стъпала, всяко натоварено с еднотипен трептящ кръг, ни дават огромно усилване. След тях следва детектора, който отделя любимите песни от пренасящите ги радиовълни. След който следват още 2 стъпала за усилване на звука до ниво достатъчно за задвижване на високоговорителя. Сякаш, за да направим приемника си по-чувствителен, а звука по-силен, трябва просто да добавяме още усилватели. За съжаление, този подход бързо ни научава, че лесното решение често крие подводни камъни. А в конкретния случай те са толкова големи, че лодката се преобръща почти веднага. Основните проблеми при линейните приемници, като нашия тук, са 3. Първият проблем е огромният коефициент на усилване на схемата. Точно това, което целяхме на първо място. Нека всяко от нашите високочестотни усилвателни стъпала има коефициент на усилване по напрежение от 25. Тъй като коефициентите на усилване в последователни стъпала се умножават, на изхода на третото стъпало сме усилили слабия сигнал от първия трептящ кръг цели 15 625 пъти. На пръв поглед това е прекрасно, но несъмнено всеки от вас е запознат с явлението наречено микрофония. Нежелана положителна обратна връзка, която превръща машината ви за караоке в сирена, кара дамите да се разбягат с писъци и понякога уврежда слуха ви завинаги. Може изключително лесно да поеме контрол върху един усилвател с толкова голям коефициент на усилване като нашия, превръщайки го в генератор, който излъчва в ефира пронизително пищене. Тази опасност налага да вземем сериозни и скъпи мерки, да изолираме стъпалата едно от друго. Процес, който не е нито прост, нито тривиален. Втория проблем е усилването отново. Всеки усилвател има собствени шумове и не се съмнявайте и за миг, че всяко следващо стъпало ще усили шумотевицата от всичките преди него. Колкото по-широка честотна лента има едно стъпало, толкова по-високи нива на собствен шум има. Толкова е по-нестабилно и склонно към самовъзбуждане, споменатата микрофония, и толкова по-трудно за изолиране или екраниране от останалите. Третата причина линейните приемници да останат в историята е много проста. Производството на променливи кондензатори, притежаващи до 3 едновременно настроиваеми секции на общ ос, е икономически оправдано. Но цената и сложността за изработка расте стръмно с увеличаване на броя на секциите. Освен това, поради големите капацитети на тези кондензатори, необходими при създаването на трептящи кръгове за ниските честоти, например за дълги и средни вълни, довежда до неоправдано големи физически размери.
Тези и други проблеми бързо убеждават радиоинженерите още в зората на радиото, че е нужен друг, по-находчив подход към реализацията на приемниците, който да реши всички тези проблеми по възможност едновременно. Някъде между лятото на 1917 и мразовития декември на 1919 година, в който публикува своите открития, Едуин Армстронг, майор в армията на САЩ, бива осенен от идея, чиято елегантност и простота извежда науката за радиото в нова ера, която продължи доскоро. Схемата, наречена от него суперхетеродинно приемане, премахва всичките гореспоменати проблеми с един замах и въпреки че си има собствени, технологиите и развитието на науката успешно преодолява всички от тях, поставяйки суперхетеродинния приемник на трона на царството за цели 90 години. Тук виждаме блокова схема на суперхетеродинен приемник. Отново имаме антена и входен трептящ кръг. Усилваме сигнала веднъж с високочестотен усилвател, след което го подаваме на едно стъпало, което едновременно го усилва и го смесва с нов сигнал, който сами сме създали с помощта на един местен генератор, чиято честота се определя от един допълнителен генераторен трептящ кръг. Трите кръга, първия на входа, втория след усилвателя и третия при генератора, настройваме едновременно с помощта на променлив кондензатор с три взаимосвързани секции. Проектираме и изпълняваме схемата така, че първите два кръга настройваме на една и съща честота, но кръга на генератора настройваме на друга, малко по-висока от нея. Нека за пример входната честота е 1 МГц или 1000 кГц. Нека генераторният ни кръг е настроен с 500 кГц по-високо или на 1500 кГц. В резултат от смесването на тези честоти в смесителя, на изхода му ще получим освен двете смесвани 1000 и 1500, така и тяхната разлика и сбор. Т.е. 500 кГц и 2500 кГц. По-високата от двете в случая не ни интересува и е хубаво да бъде потисната значително. Интересува ни тъй наречената междинна честота, разликата между приеманата и локалната. Забележете, че поради спретнатата настройка между кръговете, на каквато и честота от обхвата да настроим приемника, на изхода на преобразователя ще получим усилен сигнал с честота 500 кГц. Ако, например, настроим кръга на 2000 кГц, генераторът ни ще бъде тогава на 2500 и разликата от 500 пак ще се запази. Какво точно печелим от това усложнение? Първо, можем да изградиме междинно честотен усилвател, който поради факта, че работи винаги с една единствена честота, може да има огромно усилване и ниски собствени шумове. Можем да го направим стабилен и неподатлив на самовъзбуждане. Може дори да бъде изграден от повече от едно стъпала. Възможността да поставим свързани двойки, трептящи кръгове, както на входа му, така и на изхода, ни позволява да получим и значителна избирателност, защото няма нужда да пренастройваме кръговете и можем да ги създадем с висок качествен фактор. Можем да ги монтираме в метални екрани, които не само ги предпазват от външни влияния, но и от възможността да си прехвърлят енергия един на друг, предизвиквайки нежелателна обратна връзка в стъпалото. Следват познатите ни от линейния приемник детектор и нискочестотен усилвател. Можем да кажем, че сърцето на суперхетеродинния приемник е неговия междинночестотен усилвател, в който се крият избирателност, чувствителност и потенциална възможност за регулиране на пропусканата лента, с което можем да влияем значително на качеството на звука. Срещал съм 3 варианта на схемата на българския радиоприемник Комсомолец, което е напълно нормално. В процеса на производство често се въвеждат промени, както по технически, така и по икономически причини. При първия оглед на приемника по време на ремонт или реставрация винаги се сравнява схемотехниката и стойностите на компонентите с наличните схеми,
за да се открие точната или поне най-близката такава. За целите на обяснението ще използваме схемата, публикувана в брой 5 от 1960 година на списание Радио и телевизия. Можем да разграничим 7 отделни функционални стъпала. Смесител-усилвател, реализиран с хептодната част на лампата от CH81. Местен генератор, реализиран с триодната част на същата лампа. Междинно-честотен усилвател, реализиран с пентодната част на лампата UBF89. Детектор и верига за автоматично регулиране на усилването, или АРУ, реализирани с една от двете диодни части на същата лампа. Втората диодна част не се използва и е заземена. Нискочестотен предусилвател, реализиран с триодната част на лампата UCL82. Краен нискочестотен усилвател, реализиран с пентодната част на същата лампа. Захранваща група, реализирана с диода UY85. Приемника работи по суперхетеродинна схема, като покрива средните вълни в честотен обхват от 520 до 1620 кГц и късите вълни в честотен обхват от 5,8 до 18 МГц. Междинната честота е широко разпространената 468 кГц. Използвайки тази схема, ще ви демонстрирам привидната сложност, която имат електрическите схеми и как чрез подхода на последователен анализ не само да упростим значително, но и да достигнем до ниво, при което сме напълно способни да обхванем с един поглед. Нека подменим схемата с друга, която е анотирана и отцветена. Сигналът от антената се подава през разделителен кондензатор C1. Той не позволява протичането на силни токове, които биха разрушили лесно нежните проводници в бобините за връзка, ако антената случайно се докосне до други проводници, които са под напрежение. Когато приемника е превключен в обхвата на късите вълни, както е показан на схемата, за връзка с антената служи бобината L1. Средновълновата бобина за връзка L3 е закъсена към маса през контактите B3 и B4 на вълновия превключвател и практически не участва в веригата. Когато обратно превключим приемника на средни вълни, за връзка служи бобината L3. Тъй като нейната индуктивност е значително по-голяма от тази на L1, веригата за връзка на къси вълни практически не влияе на приемането. Антенната верига C1, L1 и L3 е оразмерена по такъв начин, че при употребата на стандартна за времето си външна антена, която има капацитет към Земя от около 200 пикофарада, честотата на собствена резонанс на веригата се намира значително по-ниско от най-ниската работна честота на приемника. По този начин се осигурява добра равномерност на коефициента на прехвърляне на енергия от антената към приемника и равномерност на силата на звука при равни по сила сигнали в целия обхват. Чрез магнитната връзка между L1 и L2 за къси вълни, както и между L3 и L4 за средни, сигналите от антената се предават на входните трептящи кръгове, формирани от бобините L2 и L4 и кондензатора C6. Вече до някаква степен сме отделили желания от нас сигнал и сме потиснали останалите. Значителна част от енергията, прехвърлена от предавателната антена в атмосферата, е била загубена по пътя към нас. Електромагнитните полета, които пресичат проводника на антената ни и индуктират в него напрежение, са изключително слаби. Амплитудата на сигналите на входа на приемника ни се измерват в микроволти или 100 000 части от волта. През кондензатора C7 подаваме сигнала на управляващата решетка на хептодната част на лампата от CH81. Наричаме тази секция хептодна заради 7-те електрода, които участват в нея – катод, анод и 5 на брой решетки. Можем да оприличим управляващите решетки на лампите на волана във всеки модерен автомобил с сервоусилвател. Когато двигателя на автомобиля е запален,
можем да управляваме посоката на движение само с един пръст, без почти никакво усилие. Ако изгасим двигателя, силата необходима за завъртане на волана става значително по-голяма. По същия начин, когато лампата е захранена с необходимите напрежения, незначителни изменения на решетъчното напрежение предизвикват значителни изменения на анодния ток на лампата. Тоест, управляваме силен сигнал с помощта на друг много пъти по-слаб. Или с други думи, усилваме. Входното съпротивление на лампите е много високо и е подходящо за директна връзка с високоомни източници на сигнал, каквито са трептящите кръгове. Усиленият сигнал се отделя върху анода на лампата. Изход също значително високоомен. Местният генератор на приемника е реализиран с триодната, т.е. 3 електродната секция на същата лампа. Към управляващата му решетка е свързана група от 2 превключваеми трептящи кръга, подобни на входните. Но с помощта на свързания последователно кондензатор C12, настройващи се на по-висока честота, различаваща се от входната със стойността на междинната. На средни вълни, докато входния кръг настройваме от 520 до 1620 кГц, генератор ние изменяме от 988 до 2088 кГц или с 468 кГц разлика. Ситуацията е подобна и на къси вълни, където генераторният кръг изпреварва входния с честотен обхват от 6268 кГц до 18468. На къси вълни основни компоненти са бобината L5 и втората секция от променливия кондензатор или C10. Бобината за средни вълни L7 е закъсена към маса чрез контактите А6 и А5 на вълновия превключвател. На средни вълни основни елементи са L7 и отново C10, но L5 остава включена във веригата. Tя е свързана индуктивно, т.е. с общо магнитно поле, с бобината L6. От нея през кондензатора със стойност 470 пикофарада имаме връзка с анода на лампата. Тази верига ни осигурява достатъчно силна, желана обратна връзка, която да предизвика генерации в триодната лампа, превръщайки я в източник на местен сигнал за нашите нужди. Този сигнал подаваме на третата управляваща решетка на смесителката през тази верига. С помощта на всички допълнителни елементи, като C2, C4, C3, C11, C9 и с помощта на специални сърцевини, които ни позволяват да донастройваме в малки граници индуктивността на всички бобини, можем, следвайки несложна процедура, да осигурим така желаното спрягане между входните и генераторните кръгове, което винаги ще ни дава желаната междинна честота. На анода на хептодната част на лампата от CH81 получаваме букета от честоти от процеса на смесване, сред които е и нашата междинна честота, в случая 468 кГц. Тя бива отделена от останалите с помощта на тъй наречения междинно-честотен трансформатор. Група от 2 магнитно свързани трептящи кръга, формирани от C14 и L8 и C15 и L9. От изхода на трансформатора подаваме сигнала на входа на междинно-честотния усилвател, реализиран с пентодната секция на лампата UBF89. Тази лампа има огромен коефициент на усилване, който ни осигурява необходимата чувствителност на приемника. От нейния анод усиления междинно-честотен сигнал постъпва на входа на втория междинно-честотен трансформатор, образуван от C16 и L10 и C17 и L11. Двата трансформатора, притежаващи стръмна резонансна крива,
подпомогнати от грубата предварителна селекция на входните трептящи кръгове, осигуряват високата избирателност на приемника, позволявайки му уверено да отделя една от друга дори близко разположени станции. Детекторното стъпало на приемника е реализирано с десния диод на същата лампа и след филтриране от групата C18, R7 и C19 на остатъчните високи честоти в звуковия сигнал, той се подава към регулатора за силата на звука R8. Върху кондензатора C18 също така се отделя едно постоянно напрежение, чието ниво зависи от средната стойност на силата на приемания сигнал. Колкото той е по-силен, толкова това напрежение е по-отрицателно. То се подава през веригата за автоматично регулиране на усилването на управляващите решетки на високочестотния усилвател и смесител и на междинночестотния усилвател, като намалява техния коефициент на усилване или с други думи ги запушва. По този начин най-важните стъпала на приемника са обхванати от отрицателна обратна връзка, която ги предпазва от претоварване и не позволява преминаването на твърде силни сигнали към нискочестотния усилвател и говорителя. Нискочестотният предусилвател на приемника е реализиран с триодната секция на лампата UCL82, а крайното стъпало, което ни осигурява необходимата мощност за озвучаване на голяма стая или дори малък двор, е реализиран с пентодната секция на същата лампа. Нискочестотната част е обхваната от обща за двете стъпала отрицателна обратна връзка през резистора R13, през който част от изходния сигнал се подава обратно на катода на предусилвателната лампа от CL82, на триодната част от нея. Това се прави по такъв начин, че се осигурява неговата стабилност, равномерно усилване и малки изкривявания. Резисторите R13 и R10 образуват делител в отношение 2200 към 100, чрез който на катода на предусилвателната лампа се подава от около 1/22 от изходното напрежение. Това отношение е изчислено по такъв начин, че дълбочината на отрицателната обратна връзка, обхващаща усилвателя, бъде около 6 децибела и да се гарантират необходимите параметри на усилвателя. Високото изходно съпротивление на крайната лампа се съгласува с ниското съпротивление на бобинката на високоговорителя с помощта на изходния трансформатор. Неговата първична намотка е навита с 3000 навивки от изключително тънък проводник, а вторичната, свързана с високоговорителя, има 100 навивки от значително по-дебел такъв. Това отношение на броя на навивките ни дава необходимото съгласуване на говорителя с лампата за постигане на силен и качествен звук. Тъй като отношението на трансформация на съпротивлението е равно на квадрата на отношението на броя на навивките, трансформацията е 3000 върху 100 повдигнато на квадрат или около 900 пъти. В този случай високоговорител със съпротивление 4 Ома ще представлява товар за лампата от 3600 Ома, а говорител със съпротивление 8 Ома ще се трансформира в товар от 7200 Ома. Захранването на приемника е реализирано по безтрансформаторна схема с еднополупериодно изправяне. Даденото решение е икономично и позволява поевтиняване и олекотяване на цялата конструкция. Обикновено мрежевият трансформатор е най-тежкият компонент на шасито на един радиоприемник и отсъствието му тук, заедно с бакелитовия корпус, прави комсомолеца лек и компактен. И тъй като нашия приемник носи не само недостатъците на безтрансформаторната схема на захранване, но има и други, които заслужава да обсъдим и да коригираме. Нека първо разгледаме оригиналната схема. Мрежовото напрежение, подаващо се тук, се прекъсва от две групи на превключвателя за обхватите A1-2 и B1 и B2. Веднага може да забележите, че тази схема има фатален потенциал. Ако фазата на мрежата бъде поддадена на този контакт, то цялото метално шаси на приемника може да се окаже под напрежение и да бъде опасно за живота. Съществуват и схеми, в които дори тази контактна група липсва и единият проводник е директно свързан за шаси.
Друг проблем тук е очевидната липса на предпазител във веригата и добавянето на такъв е една от модификациите, които ще направим заедно върху приемника. Има и хубав трик, който позволява да се възползваме от системата Шоко за розетките и щепселите у нас, чрез които да обезопасим приемника. Ще приложим и него. Поради опасността от токов удар, създателите на комсомолеца са използвали изцяло неметална кутия и неметални органи за управление, клавиши и бутони за регулация. Освен това, в схемата не е предвидено свързването на външно заземяване, като се разчита на директната връзка с мрежата за противовес на антената. Допълнителен конектор за земя може да бъде добавен чрез подходящ разделителен кондензатор. Ние ще направим и това. След мрежовия прекъсвач, захранващата верига се разделя на две посоки. В повечето случаи лампите в приемниците имат нужда от два захранващи източника. Първият от тях дава отоплителното напрежение, което служи за загряване на катодите на лампите. И в мрежовите приемници то е променливо. Вторият източник ни дава високото постоянно напрежение за анодите и за решетките на лампата. В някои случаи се изисква и ниско постоянно негативно напрежение за управляващите решетки, но не и в тази схема. Отоплителната верига на приемника е значително опростена поради избора на инженерите на семейство лампи. Лампите от серия U не се отопляват с дадено напрежение, а с определен ток, в случая 100 мА. Напрежението върху отоплението им е различно, но винаги е точно определено при този ток. За UCH81 и UBF89 напрежението е 19 волта. За UCL82 е 50 волта, а за UY85 се равнява на 38. Следователно цялата група последователно свързани отопления ще има напрежителен пад от около 126 волта. Върху скалната лампа падат към 12 волта и общото напрежение върху отоплителната верига и подсветката става 138. Съпротивлението R16 е специално от типа NTC или резистор с отрицателен температурен коефициент. Докато е в студено състояние, неговото съпротивление е значително, между 2000 и 3000 Ома или 2-3 кОма. То служи да ограничи първоначалния ток през студените нагреватели в лампите, като по този начин удължава живота им и предпазва от отделяне на газове в балоните на лампите, които биха влошили вакуума и характеристиките им. След включване на приемника започва загряване на резистора, като след около 30 секунди неговото съпротивление пада около 10 пъти, до 200 Ома. Следователно при 100 мА ток ще имаме пад от около 20 волта върху него, с което общия пад става 158. Оставащите до стойността от 220 волта за мрежово напрежение към 65 волта падат върху мощния ограничителен резистор R18. Веригата за високо напрежение на приемника започва с R17, тъй като изправителната лампа UY85 е свързана от към катода си към електролитния кондензатор C26, чийто капацитет е значителен. При включване през нея би протекал ток, който би надхвърлил безопасния и би повредил лампата в относително кратки срокове. R17 е тук, за да изпълни ролята на токоограничаващ резистор. Той е мощен, жичен и е на вид на същото керамично тяло, на което е на вид и резистор R18. Ще оставя на вас да прецените за какво служи кондензаторът C27. Ще ви кажа само, че изпълнява едновременно две задачи и ще се радвам да видя правилните отговори в коментарите. Кондензаторът C26, резисторът R15 и кондензаторът C25 формират тъй наречената филтърна група, изглаждаща пулсациите на изправеното мрежово напрежение и намаляваща брума или мрежовия фон на изхода на приемника. При мрежово напрежение от 220 волта, напрежението върху C26 е към 240 волта. С него захранваме анода на крайното мощно стъпало за звука. Напрежението върху C25 е към 200 волта, с което захранваме останалите анодни и решетъчни вериги в приемника. Втората решетка на крайната лампа захранваме директно, а анода на предусилвателката захранваме през ограничителния резистор R11. Анода на междинно частотния усилвател UBF89 захранваме през
бобината на междинночестотния трансформатор L10, а втората му решетка захранваме през ограничителния резистор R6. Анода на смесителната осцилаторна от CH81 се захранва през бобината на първия междинночестотен трансформатор L8. Втората й решетка се захранва от същия резистор R6, от който е захранена втората решетка на лампата UBF89. Кондензаторът C13 е тук, за да предотврати нежелана обмяна на сигнали между стъпалата, осигурявайки тъй нареченото развързване между тях. Анода на триода на местния генератор в лампата от CH81 се захранва през резистора R4. R1, R5 и C20 формират веригата на автоматичното регулиране на усилването, която управлява коефициентите на усилване по висока честота и по междинна честота. И техните стойности определят нейното бързодействие и начин на работа. Нека сега се върнем към схемата в оригиналния й вид. Не се съмнявам, че вече можете и сами да отделите в основни линии блоковете на приемника. И причината за това е, че вече знаете какво ги разделя, къде са границите между тях. Тези граници може да откриете до голяма степен в схемата на всеки един приемник, предавател и като цяло в схемата на всяко едно електронно устройство с дискретни елементи или изградено с индивидуални резистори, кондензатори, индуктивности, лампи, транзистори, диоди, трансформатори и така нататък. Такъв последователен аналитичен подход може да ви служи и при обемни схеми с голяма комплексност, като неговата слабост проличава чак при наличието на интегрирани елементи, функционални блокчета и интегрални схеми, каквито например са микропроцесорите. В този случай е необходим по-задълбочен подход и разбиране, но в света на любителската електроника и радиотехниката тези случаи са рядкост. Преди да завършим, нека погледнем един малко по-късен вариант на същата схема, който крие една малка, но значителна разлика. Свързан между антенния вход след разделителния кондензатор и земя, може да видите трептящ кръг, в който кондензатора и индуктора са разположени последователно, а не паралелно. Това е тъй наречения сериен или последователен трептящ кръг, представляващ негативно изображение на своя паралелен събрат. Ако можем да кажем, че при паралелния резонанс имаме максимум на тока в кръга и максимум на съпротивлението на кръга, то при последователния е точно обратното. Имаме максимум на напрежението върху елементите в кръга и минимум на съпротивлението между двата му края. Казано с други думи, паралелният кръг не пропуска през себе си само резонансната честота, а последователният пропуска само нея. Това означава, че можем да използваме серийното звено като филтър, който да отнеме от дадена верига сигналите с дадена честота. В случая това звено е настроено на междинната честота от 468 кГц и не позволява проникване на входа на приемника на сигнал с честота равна на междинната. Такъв прием би предизвикал паразитни обратни връзки и излизане на смесителната лампа от нормален работен режим. Може би някои от вас се сещат, че нищо не ни пречи да използваме за целта и паралелен трептящ кръг, който да включим последователно в антенната верига след разделителния кондензатор. Недостатък на тази схема биха били постоянните загуби, които кръга би въвеждал за сигналите, но и този вариант е бил използван широко в ранната история на схемотехниката на радиоапаратите. С това завършваме прегледа на схемата на приемника Комсомолец. Във втората част ще се запознаем с самия приемник, ще проведем оглед, профилактика, настройка и някои модификации. Ще обсъдим инструменти и уреди, някои от които са моделни. Благодаря ви за вниманието и до следващия път.